днеска си ходим на страшното обладано място. Теке е много, много удостоено. И там казаха, че има пожар, но си лидим. Не е ли всичко и фалшиво? Може би е фалшиво или всичко. Айде, Айде, Саско, снимаха. Тук сега пристигнахме с колата и гледайте какво е калма и вижте каква тъпа трева. Не, аз говоря, те си имат камерата. Или, добре, сега да ходим. Давай. Тук има. Ето я страшната прата, всеки иска да умрат. Тук ги се върват, а тук ги удушват. Яй! Тук ги удушват, тук много ги удушват. Удушват ги. Той вампира не е такъв малко. Ще му даде маската, той няма маска, но няма да му ядем. Присъборите за канал, оставете ме и чакайте да дойдете на кабанката. Айде да подадаме. Добре, хора. Малко не се виждаше той слънце, направо заслепява хора. Хайде. Хора, тук се също с такова, въдето те ги удусва. Хората, но... Чабале! Каза! Къщата после си взем. Хора, панавай след. Нека да се брои къщата. Бегай! Това какво е, хора? Знаете ли какво е това? Я пишете в коментарите. Знаете какво е това? Пишете на коментарите, ако искате. Войно, излез! Извиняваме се за звука. Кажи на баба ти да изчисти там, че да не да. Извиняваме се за звука. Абонирайте се за канала и кажете какво е това. И айде чао от нас!